Ето го новия детектор на MyLab Equinox 900. Сега ще го отворим заедно и ще погледнем какво съдържа комплекта на този модел. Ето е самата кутийка. Тя е най-дия по-компактна от стария модел. Ето размерите са и по-менички. Ето какво имаме в комплекта. Така. Първо виждаме това са опътен аксесуарчета. Сега, ето го самия детектор. С телескопичната штанга. Ето го. Виждате ли какъв хубав телескопичен стик имаме? Той изцяло е карбонов. С специални фиксатори. Ето го самия детектор. По-компактни размери има. По-твърд е, по-здрав. Тук знаем, в дръжката вече има вибрация. Тук отново се намира самата батерика. Ето го и самото фенерче. Тук ви са го говорителя. Как си е стандартно. Ето как изглежда самия контролен панел. За сега ще го ставим настрани. Така, ето вижте самия подлакътник. Вижте колко е мекичък. По-удобен е направенето, направо е сглобен. Тук на модела Equinox 900 имаме две сонди в комплекта. Маничката сондичка. Тя е шестинчовата. Ето тук ушичките. Виждате колко са здравички. Така. Кабела за зареждане. Новите слушалки ML85. И тук отдолу втората сонда. Втората сонда в комплекта. Тя е стандартната 11-инчовата сонда. Вижте тук на новата сондичка самите ушички. Те са много твърди направени и в никакъв случай да не могат да се бъдат счупени. Сега ще вържа апарата към сондата и ще го стартираме. Сега ще го стартираме набързо, да видим основните неща на апарата. Виждате ли колко бързо стартира самия модел? Така, ето реално погледнато, тук имаме едни и същи бутони за работа по панела. И менюто визуално изглежда почти едно и също, само че тук там има някакви разлики. Ето вижте сега за чувствителността, да речем. Тук чувствителността стига до 28 ниво. Ще го намалим сега в случай на 10. Ето същите програмки имаме. За плаж, за злато. Така, имаме хубава подсветка, която е в червен цвят. Мой се коригира. Но в червен цвят изглежда много впечатляващо. Сега, тук отново имаме бутон, с който сменяме сме частоти. 4, 5, 10, 15, 20, 40 или мулти. Също имаме бутон за потребителски профил, за бежична връзка и бутон за пинпоинтер, бутон за всички метали, бутон за настройките. Вижте сега, ако направим изгледа на смущенията, става по абсолютно същия начин. Ето сега ще направя един пример за засечемето тази сребърна монета. Ето виждате, имам точен и ясен сигнал. Като цяло за самото меню ще направя други видеа. Сега нека да ви покажа и фенерчето. Реално като натиснем, задържим бутона за фенерчето. Така. Ето го. Та се пуска. Ще сега е подлакътника как се фиксира. Може да избирате удобна позиция. Затискате го. И реално апаратът е готов за работа. Това е накратко за новия модел Equinox 900. Ще пусна други видеа. Цената му е 2350 лева. Напомням, в комплекта идва с двете сондички. Стандартната 11-инчовата, малката за самородно здраве 6-инчовата и ето тези новите бутослушалки на MyLab ML85. Поздрави за всички и весели празници от нас, София Детекторс!